предоговорени срещу мен за година и половина. Всичкото ми се командва, целият този парад нарисуваха цяла Виена. Цялата Виена написаха в графити, всякакви глупости. И с приказване ми бяха добавени диалози за такива, които се говорят покрай мен. Аз ще разбирам руски, немски, долу английски. Такива глупости най-невероятни. Разбираш ли? Ми бяха изприказвани. Такива глупости най-невероятни, че просто... Да не забравяме телефона, после вътре зарежда се. Моля? Зарежда се телефона, да не го забравиш. Как ще го забравя? Така. Малко по-точно ти ги нахвърляш нещата, не ще ми за цялата история. Не, аз те разбирам напълно, обаче разбира си. Защо не искаш помощ? Защо не търсиш помощ от хората? Защо? Кои хора някои хора помагат. Какво ти помага с храна с такова? Виж, погледни, той нещо е за импутация. Той се разпространява нагоре. В един даден момент ще стигне чак краката ти догоре, ще отряжат. Искаш ли огънче? Аз имам огънче. Добре, как се казваш ти? Мирослав Петров Пенев. Мирослав Петров Пенев. На колко години си? 68 набросал, смятай ги там. 56 години. Деца имаш ли? Имам дъщеря. Къде е тя? Тука? Стефани, софийски граждани са с зетя, но живеят до Костандил в една вилна зона. Добре, тя не ти ли обръща внимание? Аз не мога да се свържа с нея. Аз нямам вайбър на телефона, а тя дига само на вайбъра. Тя контактува само по вайбър. По GSM не разговаря. Ако имаш вайбър, да го чуе детето, аз някаква помощ не искам в дъщеря, поне да я чуя, защото не съм я чувал много време. Кога не си ходил на доктор? Кога не си влизал да те прегледат? Не, миналия понеделник бях тук, че аз се записах. Те с мазила, кой ти ги изписал? Доктор? Кои мазила? Не си ги мазал или това какво е бялото по краката? Това се купува без рецепта, това е бялото, крем, който е специален, който е противовъзпалителен. И пиеш яко аулин. И яко аулин пиеш за обезболяване. Ами не е само аулин, и аналгин пия, и... Ако му боли повече и те са аналгин. Днеска тук ли спа? Не са аналгин, 12 аналгин. Днеска ли? Тук ли спа с нощи? Да, аз не мога и да легна. Не знам дали обясниш, позиция е легнал, нямам от 4-5 месеца, позицията легнал не съществува, защото няма как да се сложиш кръка просто, няма как да се движиш кръка. Първо. Ти си за спешното да те приберат и да те лекуват. Те не могат да ме лекуват, защото при положение, че аз загубих близо месец в Добрич да намеря кой да каже, че може да лекува тия крака. В крайна сметка, между другото, проконтактувах с 3-4 квалифицирани доктора, които казаха какво е лечението на тия крака и всички бяха единодушни. Един от тях е завършил в Германия. И какво ти каза ампутация? Той е дете на мои приятели, който преди 5 години отиде и сега е дипломиран доктор. И какво ти казаха? Ампутация? Не за ампутация, казаха, че лечение има и то лечение всички казаха, първо тая дой се изчиства идеално, се почиства колко. Ма тя е дококала почти бе, човек. Не е дококал. Първо тази дой се почиства идеално, после той има после се започва силно медикаментозно лечение и тия рани и това се започва да се лекува като рана. Нали? Това е в хоспитализирано положение. Това ми каза, ако някой иска реално да те излекува. При положение, че още на втората вечер след връщането ми тук в терапията ми казаха, че искат да ми ампутират краката и даже не ги превързаха. Те разбираш ли? Това искам да ти кажа, да. Направиха ми нещо като кардиограма, не можах да разбера това беше смешната кардиограма, колкото само да се съблика върхните дрехи и между 12 и нещо и 1 и нещо, аз ги питам, толкова ли е студено във вашия спешен център тук в Света Марина? Всяка вечер ли давате дежурства на такива ниски температури? Така, и в крайна сметка върнаха документа за самоличност и казаха, вземете си, заминавайте от тук. На мен така ми каза. След няколко дена, 3-4 дена отивам с сестра ми с такси, също ме селейка ме закараха, се обариха други хора. И отново ме питат, за втори път, господине, вие искате ли да бъдете хоспитализиран в психиатрът? Викам, господа, като гледате тия силно агресирани крака, които са тия инфекции, те викам, как дават наравно, викам, с психично заболяване? При положение, че ви е казвам, че това е извършено срещу мен, срещу моята воля.
Как ви изравняват с психично заболяване тези... Трябва да отвориш повече от 90 градуса. И аз викам, защо държите, викам, да бъда хоспитализиран, викам, в психиатрията? Те имат двойник тук в България, с който има злоупотреби извършени. Тук имах апартамент на 1 май 36, който беше продаден 2010 там на третия етаж. Обаче 5 години, докато в този интервал има малко рите момиченци, канено от мое име в моя път. Значи, докато аз не само не се ползвам от моите авторски права, примерно там хиляди, милиони, милиарди, нямам претенции. Иначе нямам претенции, но ходя да блъскам, да слагам за по 4-5-6 лева плочки на хората, къде мир да има, докато аз блъскам като говедо, те от мое име канят малко момиченци, които живеят в същия ход. Там нещо 3-4-5 годишно нещо такова. И след 2 седмици става ясното и нещо, после става тук скандал, става и бой. Разбирате ли? Аз тръгвам... Добре, ти как ти кажа, че са ти имената на тебе? Мирослав Петров Пенев. Как Мирослав Петров Пенев? И как друг се възползва, като нали си апартамента, прено се води на твоето име? Как други са влезали така? Ключове, сега темпо да? Ключовите са. Последния проблем, аз никога не съм първо поставял някакви заключващи патрони с някаква висока степен на секретност. Първо, което е. Второ, да се вземе ключ от работник, който хора и тук в месец се облича дрехи и работи по разни обекти. Това е последния проблем. После за моя апартамент има ключи майка ми и така. Моля? Излагали сте, измамили сте. Някой те измамил. Някой те измамил. Не е някой, това е официална стратегия, която се поддържа от идиоти в Съединените щати. Какво значи да ме измами някой? Как да ме измами? Как да ме измами? По кой начин да ме измами? Това са действия. Имах една приятелка, докато живеех още първо тръгна се запознах с една чехиня. Тя е Катерина, тя паспорт се води Катерина Стефанова Щерева. Тук има наследствен апартамент от баща си, той е бил българин. Който той го е купил на времето на Морешка 27, е адреса, там е горния, другия високия блок, на първия етаж, апартамент 86 ли беше 87, срещу асансьора вратата. 2010 аз си казах, Кати, не искам повече да имаме нищо общо с теб, разбираш ли? Да. Така. 2015 не 2015, 2-3 години след 2015 тя подава жалба от такъв четвърто реприл, че аз съм изнасилил. Аз не съм я виждал от 2010-та. Тя се качва в апартамента на майка ми, който беше на Морешка 14, тя го знае къде е. В същия момент се качва и аз и казвам, Кати, моля се, не идвай тук. Все пак тя дойде, каза, този апартамент не е твой и този разговор се води пред майка ми. Това става лятото на 2010-та, като аз си казвам, Кати, не искам да имам повече нищо общо. А тя ми казва, Мирослав ми дължи 2000 лева и Мирослав ме издасил. Това го казва 2010-та. Мирослав ме издасил. Ние с нея, ако сме правили нещо като любов, той не е повече от 3-4 пъти за тези години, разбирате? В смисъл, аз като приятел, че имам. Така, това го казва тя 2010-та. А 2018-та вече подава жалба в четвърто репил, че 2015-та аз се изнасилвам. Разбирате? Ти са 8 години, бе ти, да. Това нещо. Не, това е друго изнасилване. Второ. Аз не съм я виждал от 2010-та. Аз повече, тя живее на 200 метра от майка ми. Нито съм я виждал, нито се интересувам от нея. Аз просто съм разбрал, че тя била е много хубава. Била даже имала дефилира на млади години, като е била на някакъв подиум, нещо като манекенка, това. Да, висока, симпатична, интелигентна. Аз, докато бяхме сега, сигурно 100 пъти и казах, тая държава не е за теб, моето момиче. Ако можеш да се продадеш този апартамент и да заминаваш някъде нататък, на изток, където хората уважават правото ти да се нахраниш, правото ти на почивка, ти знаеш, че има такива държави, няма да ги издържам. Какви са? Въобще не говорим тук за обществени строеви, там комунизъм, ала-бала. Тук говорим за една култура. Просто. Добре, искам да те питам нещо. Искам да те питам нещо наистина сериозно. Как се издържаш? Кой те храни? Да, помага. За сега сестра ми дава някакви пари, но то няма да продължава. Как успяваш да отидеш с нея? Качва се на инвалидната количка, отиваш? Къде? Качваш се на инвалидната количка, не се качвам, аз се бутаме, аз се подпирам на нея. Се подпираш и едва вървиш? Едвам, да. Явно, че не мога да бягам. Инвалидна пенсия нещо взимаш ли? Не взимам никаква пенсия. Що?
Защото Нали? как да съм? Аз първо не съм минал телк и... Ами трябва да минеш. Що не минеш? Трябва да мина, но в момента няма как това да се случи, защото аз постоянно съм ангажирал тия крака. 90% от времето са ми предизвикали такава ужасна болка, Вярвам ти. че просто не мога, понякога по един-два дена просто не знаете какво правите, не могат да мислите, имайте преди, че тази болка може да бъде агресирана по законите на квантовата механика. Разбирате ли? Болката може да бъде усилена или да бъде предизвикана. Миро, Не, кажи Миро. аз ще оставам, отивам да гледам Вика, тренировките. хубаво му оставаш, ти как се казваш? Галин съм аз. Да, Галин. Отивам Така. да гледам децата тренират. Искам да ми извикаш след малко и ще ти Не, донеса донеси ми телефона. телефона, по-няма, ще отиваме. Аз съм тук, извикай ме. Аз съм тук, нека да се заради малко да имаш ток. Спокойно, аз пак ще го заради, аз искам сега в момента само да кажа нещо на сестра ми. Донеси ми Да ти телефон. донеса. Добре. Добре, отивам. Горе главата. Има хора, ще помогнат да знаеш. Няма да се отчаяваш. Аз не съм споменал, че съм. Аз вярвам, защото сега в момента... Аз не съм казал, че съм оценил. Аз само казвам, че съм видял твърде много в този живот. На минимум това искам да кажа. И това казвам. Отивам да ти взема телефон. Съжалявам, че беше малко объркан от това.